Здравейте, какво ще кажете за видеоревю на таблет, който е отличен конкурент на iPad mini, ако не дори и по-добра алтернатива в много отношения? Ако това ви звучи интересно, останете с мен, Георги, в следващите няколко минути, за да го разгледаме заедно и отблизо. Говоря ви за Samsung Galaxy Tab Pro 8.4. Логично за името си, той представлява 8,4 инчов таблет, който носи в дизайна си наследството на фамилията Galaxy. Моделът се предлага в бял и черен цвят, като и двата ползват познатия десен на гърба на устройството, който имитира кожено покритие, макар и бидейки пластмасов. Дизайнерската концепция, която видяхме още при Galaxy Note 3, се оказва изключително успешна и според мен можем да я споменаваме като традиционно силно оръжие в арсенала на компанията. Всъщност таблетът прилича малко на огромен Galaxy Note смартфон с уговорката, че не притежава стилус. Теглото и дебелината са нещо, което също може да ви изненада приятно. Тънкият профил прави таблета изключително компактен, понякога дори ми се струваше, че ще ми се изплъзне от ръцете, докато го тествах. Заедно с това моделът има стабилна, солидна конструкция. Самият дизайн, а и не само той, влиза в пряка конкуренция с iPad mini. Таблет, който си е спечелил достатъчно репутация при компактните решения. Форматът е удобен за работа и в хоризонтално и вертикално положение, като задължително ще ви трябва малко време да свикнете с него и най-вече е работата с клавиатурата. Като казвам свикване, ще ви трябва и известна адаптация към самия дисплей. Не ме разбирайте погрешно, обаче адаптацията е за добро, защото матрицата поддържа завидната 2500 по 1600 пиксела. Това прави великолепна детайлността на екрана, но и намалява размера на някои икони и елементи от интерфейса, с които ще трябва да свикнете с времето. Все пак съм на мнение, че всичко това и Super Clear LCD матрицата ще ви направят горд собственик на този таблет, още повече, че истинско удоволствие е бързото и безпроблемно приплъзване на пръста върху повърхността на дисплея. Това може и да ви се стори като малко странна констатация, но многобройните ни тестове показват, че се откроява като важна особеност. От хардуера също е нормално да очакваме топ резултати. Причината се крие в претенциите на таблета, защото макар и компактен, той е в ценови клас, който позволява да се възползва от някои от най-сериозните платформи на пазара, задвижване от Qualcomm Snapdragon 800. Това е 4-ядрена платформа, работеща при честота от до 2,3 ГГц на ядро, а видеоускорителят е Adreno 330. Те работят в компанията на 2 ГБ RAM. Моят съвет е да обърнете внимание на този таблет, защото производителността му го изстреля начало на нашата класация до момента. Повече за тестовете му ще намерите на NewsTablet.bg в нашите класации и разбира се в подробното ревю на Симеон Николов и Крум Николов. Като говорим за класирания, батерията на таблета също се нареди в челните места при нас със своя заряд от 4800 мАч. Разбира се, в ревюто ни ще намерите и тестове за различните режими на работа с устройството. Звукът също изненадва приятно със своите два високоговорителя, които са ясни и сравнително чисти като звук, дори при по-високи нива. Разбира се, имаме наличен Android 4.4 KitKat, макар да трябва да очаквате силно модифицирания от Samsung интерфейс TouchWiz на операционната система. Преди време имах сериозни съображения спрямо него, но след появата на Galaxy S5 нещата ми се виждат значително изчистени и мога да твърдя, че графичният интерфейс е далеч по-издържан в новите Samsung модели. Така или иначе, ако сте нов Samsung потребител, ще трябва да свикнете с по-разместените менюта, в които първоначално всичко ще ви се струва малко объркано, но това ще преодолеете с времето и не бива да ви притеснява. Иначе ви очакват 16 ГБ вградени и слот за карта памет, поддържащ до 64 ГБ, заедно с комбиниран USB видео изход и предна камера от 2 мегапиксела. В интерес на истината очаквах малко повече от задната камера с 8 мегапиксела, но като цяло тя е съвсем прилична за таблет и едва ли ще разочарова с възможностите си. Повече за моделите вижте на Tablet.bg и NewsTablet.bg. Съветвам ви да останете с видеото ни още мъничко, за да научите как може да спечелите 4-ядрен смартфон с IPS дисплей и още куп награди. От няколко месеца развиваме активно VBOX 7 канала ни, а коментарите от вас не стихват. И по-приятни, и по-неприятни, всичките правят канала и клиповете ни някак по-живи и стойностни. Искаме да ви благодарим, като за целта през месец юни очаквайте томбола с профилите на всички наши абонати в VBOX 7 канала ни. Цели 10 награди очакват своите собственици, а голямата награда ще бъде 4-ядрен смартфон с IPS екран от полската марка GoClever. Приготвили сме още слушалки Sony и карти памет, въобще все полезни неща. Не забравяйте, бутона за абонамент в VBOX 7 канала ни ще ви направи участник в томболата. Чао и до скоро, ще се срещнем там.